То силата се запазва, значи най-трудно се връща издържливостта. Издържливостта най-трудно се прави и най-лесно се губи. Тестостеронен белег. Някой го иска да виждаш, че тия хора рано или късно си го получават. Да, определено. Ти като не си живееш с достоинството, то рано или късно само достоинството ти остава, нали знаеш? Կարլոս Նազարը Բուլղարիայից հռչակվում է Եվրոպայի չեմպիոն։ Добре дошли в спортна зала Огнянов. Нещо за допинга. Ами, моят въпрос е защо толкова хора в България неглижират олимпийското вдигане на тежести и за сила се обръщат повече към пауърлифтинга и този тип упражнения? Ами, като цяло да ти кажа, не е много неглижирано. Вдигане на тежести е много уважаван спорт, който нали, си от малко не е от модерните, така да го кажа. Да. Знае за какво стана въпрос. Много се различават тези двата спорта. Могат примерно да го неглижират хора, които не са пипали желязо. В смисъл, който се е пробвал да прави изхвърляне и изтласкване, знае за какви качества трябва да притежава един такъв атлет. Едно нещо, моля да добавя се. Да. Помниш глупостите, които чувахме с това едно време, да ти виж танги ще останеш нисък, с това се борал. От как имам този канал? Ей, хора, няма ви останат ниски децата, ако дигате и с това са глупости. Карлос е абсолютно адекватен с ръста си. Той е от 85-90 кг човек, толкова трябва да е висок, толкова трябва да е силен. Абсолютно в форма, в невероятна форма, трябва страшно. Много хора говорят глупости и си мислят, че щангите са дървен спорт, напротив, много мобилност се иска, много гъвкавост и мога да ви кажа, че сигурно да не кажа голяма дума, 70% от трениращите нямат тази гъвкавост, която има щангист.
Карос мога да потвърдя дали са ми така думите. Точно така, аз даже по принцип аз съм по-висок и от баща ми съм по-висок. То си е ген, не може примерно баща ти да е 1,70 м и ти искаш да си 2 метра. Това си е генетика, което не може да се промени. Да, дадено ти е така да си. А щангите единствено могат да те развият като атлет. Вече, нали, ако си в зала, могат да те възпитат като тази зала, нали? Едно нещо, което ми е много интересно, искам да споменя. Ти много добре знаеш, аз ти го знаем, но повечето хора, които сега ще ни гледат, не го знаят. Ти знаеш, хормонално, само щангите могат да избутат един човек напред, в смисъл да дигнеш полезните хормони в себе си, само когато вдигаш тежести. Нито бягането, нито другите спортове могат да развият хормонално човек, така както вдигането на тежести, нищо друго. Освен желязото. Затова другите спортове, силови и не само силови, се възползват от нашия спорт, за да дигнат постиженията си в бокс, борба, футбол, абсолютно всеки един спорт, който може да сетите, че дори сигурно и шахматисти дигат щанги. Точно поради тази причина, защото само с щангите се дигат грол хормона, дига се тестостерона, инсулина става по-сензитивен и така нататък, страшно големи ползи. И затова всички, които се чудите и мислите и дали да се занимавате с този спорт, правете го. Другото, което искам да кажа, кросфита, сега в момента слушам едно такова, че кросфита направи щангите известни. Не. Щангите винаги са били по-силния, по-трудния, по-изискващо качество спорт, а кросфитерите, аз им казвам така, кажи, че дигаш щанги, опитваш се да дигаш щанги бързо и правиш гимнастически упражнения пак бързо. Тук е повече силова издръжливост, не колкото да изпиеш тялото си колко може. Да. Тук е повече силова издръжливост. Другия слух, който така да продължи мисълта ти, е, че от щангите много контузии, много се чупим и така нататък. Значи ние професионалистите се чупим, да. Ние, както казах, изпиваме максимално от телата си. Всеки един професионалист. Да, както всеки един спорт. Ти много не добре е само знаеш. щангите. Да, обаче тренировката с тежести, в смисъл, нали, не да се раздаваш така както ние, защото ние състезаваме с най-добрите, както се казва. Тренировката с щангите прави доста по-здрав, отколкото примерно други тренировки. Например, ако правиш щанги, доста по-рядко ще имаш проблеми с кръст, с гръб, с колена и развива цялото тяло, както ти каза, гъвкавост, експлозивност дава и така нататък. Нещо друго интересно, значи искам да разкажеш къде започна всичко. Искам да разкажеш за треньорите, които водите. Аз няма да те разпитвам за постиженията ти, чак толкова защото те са явни. Те са абсолютно видими. И аз започнах да тренирам щанги, в смисъл не започнах, влязах в залата, да кажа, защото не съм започнал веднага с хубави качествени тренировки, защото, нали, знаеш, детска работа, от 9 годишен. 9 годишен, искам хубаво да запомните на 9 години е абсолютно нормално тето ви да тренира, че е преди това. 9 годишен влязох в залата, аз съм, нали така, не съм като нормалните деца с нормални родители, моята история е, нали, малко по-осукана. Без присъствието на бащина фигура, трудно задържах интерес към един спорт, обикалял съм много спортове. Мога да кажеш какви? Тренирал съм бокс, лека атлетика, борби съм. Абсолютно всеки един спорт, който е имал покрай мен. Който има тестостерон. Да. Който има тестостерон. Спортната зала съм ги обиколил всичките. И шах, да, съм тренирал, имам и медал. Браво, това не го знах вече. Това вече не го знах. И той така доста ми дръпна интереса от самото начало. Да. Зае тази бащина фигура, която липсваше на мен в живота ми, което от ранна детска възраст мен ме закачи за него, разбираш. Той е бил за мен пример за подражание и наистина се държеше с мене като негов син. Той, така да се каже, дори не е метафорично, той си ме отгледа, той ме направи това, което съм в момента, за което, нали знаеш, не мога да му се отблагодариш с нищо, освен да... Да, освен да го помниш и да помниш какво те е учил. Да. Защото е много важно да помниш какво те е учил, да ти остане в главата и да се умееш да го приложиш в живота си. Точно така. Добре, нещо друго по-интересно. Искам да ви кажа, защото в момента, аз ще ти кажа, ще засегна една тема,
която мисля, че не знам дали съм я засягал друг път. В моя видео сигурно съм засягал за допинга. Това е много интересна тема за всички. Допинга, защото нали, в момента знаеш, че всеки втори балачарник си мисли, че като взима някакви неща, се случат работите и ще стане много голям, много силен. В момента аз забелязвам, не знам ти какво ще кажеш, но за мен тенденцията е така. В момента всеки е насочен към това как изглежда. Не какво може, не колко може да дигне, не колко може да направи лицеви опори, защото аз те видях. В моята зала ти правиш и набирания, правиш силови упражнения, които са извън щангите, което между другото е много похвално, защото ти си един от малкото щангисти, които виждам да прави това нещо като ОФП. Защото аз това, което съм виждал при нас, правихме само това, което трябва и излизахме от залата. Много малко оставаха за ОФП. И мене ми интересното е това, смисъл такъв да обясниме с тебе, че значи ако си мислите, че като взимате едни хапчета и като се друсте с различни стероиди ще станат нещата, не. Значи за залата си трябва яко гъс, яко тренировка, яко режим, яко сега ще ви искате, че ви разкажа т.е. малко как минава един ден. Един ден от сутринта до вечерта как минава един обикновен делник, който вие нали, приема работа, неговия делник какъв е неговия работен процес от понеделник до събота. Мисля, така станира. Да. И неделя тренираме, на неделя загрявчица. На неделя загрявка. Разкажи. Много точно казано. По принцип трябва да си дупце, както се казва. Даже моят треньор... То дупце, те хората не си мислят, че това е някаква, че се понапъваме. Не. В смисъл, не ти се тренира всеки ден, не ти се блъскат тия щаги всеки ден, не ти се прави нищо всеки ден. Ти искаш да си като нормалните 19 годишни младежи. Искаш да излезнеш, да си почиваш, да си с приятели, приятелки, хуихи, ама всъщност това не мога да го направиш, защото ти знаеш, че цяла България чака на тебе олимпийско злато или чака световен рекорд, или чака световна титла. Това ми е много интересно. Хората искам да повдигна малко, толкова съвсем маничко. Както обича да казва моят треньор на мене и треньора Пламен Бартойчев, на нас тренировката не ни свършва с излизане от залата. На нас ни продължава също като излезем от залата. Моят ден започва с ставане в 8 часа на кантар. Отиваме, ставаме, мерим се на кантар да видим колко килограма сме. След това мием очи и зъби, отиваме на закуска. След закуската... нали така? Точно така, според кантара сутринта. Няма да ядеш. Другото интересно, реалното ти тегло, колко килограма си е сутрин на гладно, след като си отишъл до туалета, това ти е реалното тегло. Вечер, като се наял, в смисъл не отговаря точно. И след закуската в залата. В 9:30 вече криво-ляво, закусил, не закусил в залата си. Отиваш в залата, там си до 11:30. Знаеш тренировките как се протичат, много тежки щанги. Въпросът е ти да разкажеш, защото те много хора си мислят, че професионалният спорт, нещата са много тегави. Всяка една тренировка трябва да си супер концентриран, който е дигал щанги, знае колко концентрация ти трябва, за да работиш, защото ние не работим на по-малко от 80% тежести, дори тройки, дори петици. Да. Пък като 2 пъти в седмицата работиме на 100% от всичките упражнения. Точно. И до 11:30 си в залата, за половин час ти трябва да се качиш до стаята си, да се изкъпеш и да отиваш в 12 часа на обяд. Обядваш, вече ти така си изморен от сутрешната тренировка, че направо ти се затварят очите. Отиваш, лягаш, спиш за половин-един час и вече е време за втора тренировка. Минаваш втората тренировка, тя обикновено моята е от 4:30 до 7:30, 8, нали знаеш, според как се справяш. Да, според как се справяш. Ти е трудно. И след това вече отиваш вечеряш и ти си дармадан вече. И да искаш да ти се излиза, то даже няма такъв вариант да ти се излиза да се прави нещо, защото знаеш, че утре те чака същото нещо. Той да има вариант. В смисъл тук вече това е, че хората много обичат да... Аз виждам едно принизяване на нещата. Те дигат толкова, или се борят толкова, или се боксират толкова, или скачат, или тичат толкова, защото взимат допинг. Не преди да вземеш допинг и да вземеш каквото и да е. Защото възстановяването може да не е само с допинг, те хората и това не знаят. Да. То възстановяването идва от спането, идва от храната, идва от хранителните добавки. Да, със сигурност има хора, които употребяват, но пък сега ще ви кажа, ние понеже с щангите сме най-гонения спорт. Защото нас където и да ни видят,
Значи ако пикаме някога без допинг ченге, може би ще ни е скучно, защото ние всяко едно ходим от тоалетната, ние давахме, аз по мое време съм дал 5 проби и 6 годината. Хем не съм бил на твоето ниво. В смисъл, аз съм бил като юноша. При мен... Аз съм дал като юношески национал 6 проби в годината. Приятно зовене. В смисъл, всеки, който разбира малко, знае, че не мога да взимаш допинг. Особено сега лабораториите, както са напреднали, хващат някои препарати 6-8 месеца назад. Както казваш, то като идеш до тоалетна без допинг ченгета, скучно ти, нещо не е наред. Нещо не се чувстваш. Да. Ако не те гледат, защото такова гледате в пишката, дали слагаш нещо, дали не правиш нещо. Особено аз на 16 години, когато тласках по 208 кг, не съм бил подозрителен само на вас и на допинг ченгетата съм доста подозрителен. И доста често проби. Миналата година имах 12-13 проби някъде, сега тия 12-13 проби ги имам до сега. Само да ви кажа, че при 12-13 проби, за да разясня на всички, които ще гледат видеото, при 12-13 проби в годината реално нищо не може да вземеш. Абсолютно нищо. Караш на добавки хранителни, на храна, на режим и в момента, в който нарушиш това нещо, ти рискуваш медала си, рискуваш титлата си. Затова тия хора, като Карлос и като мене, когато съм бил в Национал, си заслужават да ви кажа и парите, които, в смисъл, вие не взимате кой знае какви пари всъщност, но парите всичко трябва да заслужават големи адмирации от цялата държава. А не само политиците да се сещат за хора като Карлос, спортисти, когато дойдат избори, когато трябва да се снимат с тях, защото тогава са първи. Защото тогава има по телефона, ало, моето, браво, супер, ела тук, нашето момче, кой медал ли взе? Идват, почва едно подпляскване по гърба, снимки и така нататък. Искам всички, които стигнат това видео и всичките, които се занимават с политика, да сетите, че такива хора има целогодишно и че тия хора, някой Карлос Семот, някои имат семейство и разчитат на тия пари. И да ви кажа нещо друго. Когато щангиста или спортиста свърши своя професионален живот, сега ще кажа нещо и на тебе да го знаеш, ако не си направил нещо, което ти направи в момента, в смисъл да си стигнал някакви титли, ако си останал по-назад, имаш 3 професии. 3. Полицай, бандит, охрана. Това са 3 неща, които стават от професионалните. И треньор. Треньори не могат да станат всичките, много малко. Много малко. Те трябва да завършват днес, сега те не завършват, нямат време да се занимават с глупости, вече имат семейства, няма какво да завършват. Та идеята е така, ставаш 3 неща: бандит, полицай или охрана. И тия хора трябва да се помисли за тях. Значи, също го казвам, защото е много важно да се помисли държавата. Едно време, знаеш как е било? Едно време, Карлос, когато си, да кажем, аз съм, и двамата сме били щангисти, но примерно аз по-малко медали от тебе, нямам твоите, примерно, световни рекорди, световни шампиони и така нататък. Обаче съм бил в Национал и на мен и на тебе живота ни е минал в залата. Но ти примерно ще се възползваш от това нещо и ще имаш някакви облаги до живота. Разбираш, там не са направиха някакви пенсии, защото е пак е тотална порнография, но няма значение. Но ще ти кажа нещо много интересно. Едно време как е било? Такива хора като мене, спортисти, трябва да бъдат на едно единствено място. Знаеш ли къде, Карлос? Може да сетиш. Къде? Да работят за държавата, в силовите ведомства. МАО, МВР. Това е. И службите. Защо? Защото спортистът е дисциплиниран. Защото ти си човека, който може да работи на терен. Защото аз, когато се насерат нещата, няма да се обада на някой, който е завършил шеф и кройка и да му каже: ало, ела, че с нещо си еба майката, нали, тук някакви ме тормозат, а ще се обада на Карлос, ще се обада на някой боксер или борец, защото те могат да свършат работа. Затова такива хора трябва да бъдат в силовите ведомства и там трябва да продължат след това развитието си, кариерно и така нататък. Нещо, за което е хубаво се обърне внимание, тази помийна яма, наречена България. Нали, преди била велика държава, вече помийна яма направиха. Значи, обясняваме на другите. Защо мога да имаш претенции? Когато аз съм старшо ченге и ти дойдеш при мен и ти имаш опит, ти имаш някакъв опит с хора около тебе. Мен не ми трябва човек, който е седял до уста на майка си. Мен ми трябва човек, който има някакъв опит на улицата, виждал е хора. За какво ми е един човек, който знае само теориите?
Мен ми трябва човек, който е практик. Мен не ми трябва човек, който само е слушал и е чел по някакви книги. Трябва ми такъв човек. За това бих те взел. Разбираш ли? Да. Това е моята идея. За това нещо. Това не какво се отпъснахме. Допинги, мопинги, пък стигнахме кой какво ще прави, какво няма да прави. Идеята ми е така, тия хора като те, ти примерно трябва, когато кажеш, нали, в един момент, казваш, свършвам, нали, смисъл, приключих съществено, ще дойде този момент. Да, аз ти пожелавам да е много напред във времето. Нали, да донесеш много слава, много медали на България. Но един ден ще кажеш, нали, аз съм амортизирах, нали, смисъл, вече да ме държат стави, защото, нали, малко съм като Дан Йовчев на 50 години, и той отива, защото няма кой друг да отиде. Нали, малко да отсрами нещата. Но, когато стане твоята работа вече, аз ако съм един, нали, мислещ държавник, ще каже, ти приключи моето момче, заповядай сега тука, това ти е новата работа, то те въвежда, почваш да работиш за държавата. Такива хора трябват на държавата да работят, а не някакви сополи, които са ги докарали с някакви измислени конкурси, които са нагласени от самото начало до самия край. С дарения и така нататък. Да, леки дарения. Леки дарения, с леки бележчици след дарението и значи, казвам ти, честно, защото аз няма да работя сега, казвам ти, какво ми се е случвало. Значи, аз бях преди 3 години, 4, се срещам с един мой познат, и он ми вика, искаш да си офицер, 8000 лева. За какво говорим? Да. Значи, и тия хора ти чакаш да свършат някаква работа. Не. И те могат да 8000 лева могат да вкарат, който искат. Да. Разбираш? Нещо по-интересно, така малко да разведриме малко тази тема. Това е Поли, моята жена. Приятно ми. И на мен. Искам да те попитам, извинявай. Да, муквам. Какво те накара да се татуираш и да разкажеш малко за татуировките? Като цяло аз винаги съм се кефил на артисти. Нали, не само със спорт, гледал съм, не мога да кажа, че аз съм артист, но ми харесват произведения на артисти, особено нали, като са в моя жанр, който аз харесвам. И реших това да си го сложа на тялото, като в моя случай, моите татуировки повечето са за религията ми. Аз съм християнин, от дете така съм възпитан, че без Бог не можем нищо. Така, той ми е дал тази дарба, аз много силно си вярвам в тези неща. И като цяло това ме накара да се нарисувам не целия, но горе-долу бая татуировки съм си направил. Може ли само да вметна нещо, извинявам се, между вас, като си говорите за това нещо, само да кажа, защо в момента наблюдаваме феномена при ММА-ците? Феномена с това, че всичките, които са изявените им бойци, са мюсюлмани. Точно заради стриктната вяра. Ти също си със стриктна вяра, но християнска. Но това е много интересно. Значи виж каква връзка има между религията и спорта. Да, наистина хората, които са религиозни, защото в момента, примерно, ако питаш в България, всеки втори е религиозен и така нататък, обаче да си стриктен, да искаш да покажеш на хората, че това нещо е добро. Не да казваш, само аз си вярвам, нали? Не просто да палиш свещи, а пък да си покук. Да си истински. Да спазваш. Да спазваш. И не само да спазваш и към ближния, защото много хора мислят, че религията спира с това да изповядваш някаква вяра, а да се държиш както си искаш, а не е така. Защото според мен религията, това е начин на човека да общува с другия човек. Значи ти ако си човек, който прецаква другите, който се държи подмолно, който не е открит, не е честен, виждаш, че тия хора рано или късно си го получават. Да, определено. Ти като не си живееш с достоинството, то рано или късно само достоинството ти остава, нали знаеш? Точно хората... Продължете с татуировката, аз извинявам се, че пак се намесих. Извинявай, Полка. На колко години беше, когато се направи първият татус? Не помня, но мисля, че на 14 или на 15, нещо такова. И не мислиш да спираш? Да ти кажа, мисля да се направя тук, да си довърши целия ръкав с гърба отзад и целият десен крак да се направя асиметричен и вече тогава може би да спирам. Добре, ние го можем да го вкараме.
В кадър? Да. Ако за татуировките. Да, твой приятел. Що, ето. Що, вие сте приятели? Да. Разкажи, да. Нареди си диско, ако искаш. Чакай. Диско. Да, то така по-спортна обстановка, разбираш и готино е, да. Чета, някой ще има, ако има въпроси пак. Аз. Това трябва да го преместим. Да го дръпна малко. Искаш да го разкарам? Само вземете си това, защото това не трябва да е хубаво да е в кадър там. Добре. Много сме го оставили, обаче, лето став. Така по-добре. И аз така мисля, защото иначе сме малко като на селска вечери. Аз съм Жечко Стоянов. Жечко. Добре, разкажи и ти за твоите татуировки, понеже гледам, че си целия. Ами, моите татуировки, аз също започнах от много рано възраст да се татуирам. Като започнах с крака, в смисъл нямах такъв опит с добри татуисти, които да се обърнат към тях. Естествено на толкова ранна възраст. Така, леко като микрофон си го държа така предостатък. Или очи, както решиш. Не, натискаш. Натискаш в копчето. Така още. На толкова ранна възраст. След това дълго време се канех да почна да се татуирам, защото знаеш, че това е малко по-дълъг процес. В смисъл, ако искам да се направя нещо по-голямо, нали, не става, трябва да се отдели време за това нещо. И реших се, дойде момента, в който се реших. И общо взето доста часове отдели за това нещо. 8 пътя по 8 часа. Какъв е избора? Това е идеята? Идеята тук на тези татуировки моите са римската митология. Става въпрос за Цезар, става въпрос за арената, в която са били, ако сте гледали филма Гладиатор. Да, той е любим, да. Лъва, който съм си направил там, където ги пускат да се бият лъвове срещу хората. Оттам се татуирах и Клеопатра. Цяла война направяха за нея, естествено. А орлите, които с нея започнах като цяло, също се направих на лявата ръка. За мен орлите са, орела е наистина едно божествено животно, наистина символ на свобода, на сила, любимото ми животно, бих казал. На мъжество по-скоро. На мъжество. Да. Много е хубаво. Това исках да кажа. Аз също имам тато си, но аз показвам, аз тато си не правя без причина. Това е при мен единството силно правило, че всяка една татуировка ми напомня някакъв период от живота ми и да не го забравям. Винаги като се огледам да запомня тук, това е защото съм направил еди какво си. Това е защото съм направил еди що си. Аз при мен историята нека си да стои на таковата преди всичко. Добре, благодаря ти за отговора. Няма проблем за нищо. И друго, какво? Карлос, ти ще се направиш, си много брутален, обраче. Соло, татуирана кожа. Ма да, виж на него много му ходя така. Той е на него. Той между другото е бил културист. Да. Културист си в момента? В момента вече не, в момента съм минал към треньорската дейност. Браво. Студент съм язов, не сега с културизъм. Европейски вице-шампион съм 2018 година. Майстор на спорта съм. По принцип това е хубаво, че тренираш нещо. Сега знаеш ми мнението. И говорихме за културизма. Знаеш ми мнението за културизма, но само да кажа, че в момента културизма дигаш щанги в момента. И аз го видех, няма да се криеш. Значи идваш с Карлос и дигаш щанги, аз те видех. Няма да се правиш на 2,5. Слаби сме с щангите особено. Не само това. Искам да обясня много хора. Значи щангите възпитават едно, културизъм има съвсем друго. Аз защо не го възприемам? Аз си го казвам и го казвам съвсем открито. За мен това вашето не е спорт, отрепие. Значи това с обезводняванията, това с неяденето, това с много диетите. Значи това не мога да го приема и никога не съм за това нещо. Защо? Защото според мен това уврежда, а не те прави по-здрав. Няма нищо общо с спорта за здраве. Точно поради тази причина. Преди да почнеш да си... Разликата между спортна зала и фитнес. Това не го знаят повечето хора. Разбира се, с удоволствие ще разкажа за това нещо. Не, той е бил преди това друг спортист.
Не е бил, той между другото не е започнал с фитнес, почнал е с друго. Да, започнал съм с лека атлетика, тренирал съм и футбол. Паралелно с футбола ходих на състезания по лека атлетика. В един момент започнах да се занимавам с културизъм. На колко години беше, извиня? Когато започнах да се занимавам, 2017 започнах да се занимавам. Направих 2 сезона, влязах в националния отбор. На колко години беше? Като се занимавах с спорт. Не, с културизма на колко години започна? Преди 5 години. А сега си на? Сега съм на 32, значи на 27-8. Ама на 27-8 да започнеш с културизъм е едно, ти си минал вече спортния си период. Точно и да така. Започнеш, Това е огромната разлика. Имах и основата. И в леката атлетика... Защото в момента се ширят едни, смея да ги нарека глупци, които ти много добре знаеш, че те фащат едни млади момчета, които не разбират. Ето както в момента тук при нас има млади момчета в залата и ги фащат от малки, да. И на 17 години почват да ги зоват и почват да им дават стимуланти. Кажи, какво ти е мнението за това нещо? Истинското. Благодаря наистина за въпроса. По принцип, разликата от фитнеса и от щангите я разбрах, когато влязах в залата по щанги. Методиките, начина на трениране, храната, която трябва да се приема, е съвсем различна спрямо културизма. В момента, в който влязах в залата по щанги, бях така по-напомпен, в смисъл мускулчетата ми бяха така по-живнали, методиките по време в залите по фитнес са съвсем различни, там се гонят съвсем други хипертрофии и за да ти растат мускулите. В момента, в който влязах в залата по щанги, треньора просто ми каза, че тия мускулчета няма да им помогнат тук в залата и ми каза, че тук тренираме психиката. Аз също се опитам в един момент се прибрах вкъщи и първото нещо, което, понеже обичам да анализирам нещата, които ги говорим през деня, си викам, аз шах ли ще играя, защото точно психиката трябва да се такова. Да ти обясни защо е психика. Да, и в един момент аз разбрах, отделих 6 месеца за това нещо да се запозная отвътре, да. И наистина разбрах, че просто ако мозъкът ти не преодолее тежестта, която трябва да дигнеш, просто щангата пада и няма какво да се случи. Да, супер, това е наистина много ме изкипи. Методиката, която там я прилагат, аз не бях спирал фитнеса може би 4-5 години. В момента, в който влязах в залата по щанги и тренирах 1 месец, през тия 30 дена, понеже там са учи техника, там не са дига силово, има определени мускулни групи, които трябва да влязат, за да се дигне тая щанга. И когато тръгнеш да се занимаваш с щанги и не си го правил това нещо, ти дигаш силово на ръце и просто 1 месец бях скъсан. Ръцете ми бяха скъсани, спях на 2 възглавница и отляво и отдясно и така, хората ме викаха по кафета, обаче аз не ми се ходише никъде. Това е между другото и Карлос мога да потвърди тук, пък и аз, нали, огромни усилия се изискват, щангата много измаря. В смисъл, не знам дали при другите спортове така, но щангата буквално те изцежда като парцал. И то някакви само 2-3 бройки, 5 бройки. В смисъл, някои хора се викат, те какво дигат 1-2 пъти. За тези 3 опита, които ги правиш състезания в изхвърляне и тези 3 опита на тласкане, стоят толкова часове работа. Толкова часове работа, толкова дни, толкова месеца. И в щангите много бързо губиш форма. Да. Много. Значи ти сега в момента, както знаеш от контузията си, но ти си добра, в смисъл, ти имаш... То силата се запазва, значи най-трудно се връща издръжливостта. Издръжливостта най-трудно се прави и най-лесно се губи. Издръжливост. Някой, ако иска да пита нещо да казвате, да дадем микрофон. Дай му, това да. Мнението за тия, дето почва да се дължат по 17 години. Пак 16 години. Нали не бързам, че искаш ли помичката? Не. Какво бърза ръка? Първо адмирации за успехите. Понеже знаем, че макар че си по-малък от мен, дори от мен, и въпреки това си постигнал много неща за възрастта си, кое беше по-трудно?
за да дигнеш тия килограми на това високо ниво на световната сцена, кое беше по-трудно? Да останеш в залата, да се съхраниш, понеже, както каза бат Цецо, на всички не се излиза, на всички не се ходи наляво надясно по кафета. На мен най-вече, да. Особено на теб. Да, благодаря за антирекламата, мерси. Не антиреклама, защото това е истината, да, така. Ти ако не си професионалист, няма лошо ходи. Да, аз съм професионален салфетко хвърляч, както казвате. С богатата банкетна култура. Да. Това не е малко. Не. Оттам се почва трябва да се учиш да пиеш първо второ. Той може да научи нещо от мен там, аз от него тук. Кое ти беше по-трудно? Както споменахте вече, се изисква огромна концентрация, огромна психическа издръжливост и сила да постигнеш тези неща. Кое беше по-трудно? Психически да надскочиш себе си или физически? То като цяло на физически също много трябва да се обърне внимание, но моят треньор, покойният ми треньор Илян Илиев се беше погрижил, нали, всичко да ми е наред, смисъл, и аз съм и млад човек. В смисъл, като възстановяване, като такива неща се е грижил за мене, всичко, което ми е било нужно. Вече тук е за психически да се запазя. Защото изморена психика не може да даде тялото всичко от себе си, като ти е изморена психиката. Значи, ти когато изпитваш емоция, дали ще е хубава, дали ще е лоша, ти гориш вътре в себе си, идваш в залата и не знаеш къде се намираш. Идваш в залата, примерно ти си бил на кафе преди това. Идваш, ти не знаеш какво правиш тук. Примерно като трябва да дигаш голяма тежест. Това ти е работа тук, в смисъл ти ако не си концентриран на 100%. Без да пробваш да изпиташ тялото си колко може да дигне максимално, смисъл в продължение на месеци, нали? Няма да усетиш тази разлика. Примерно, влизаш в режим, както го казах аз, само в зала, хранене, спане, зала и един ден си позволяваш с 2 тренировки, между 2 тренировки да излезеш някъде. С приятели да се смеете това и после се върни на втора тренировка в залата. Значи, толкова изтощен няма как да се чувства. Защото самите тренировки по вдигане тежести ти мачкат много психиката. Минаването на такива тежки големи килограми много пъти, много часове на ден, ти бавят майката на възможността даже да мислиш, ако щеш. Да. Не знам защо е така, съм го изпитвал по себе си, предполагам и ти. Ние сме конеска паци. Конеска паци, штанги и штанги. И като свършиш штангите и там още една штанга има значи реално всичко е навързано. Ти реално нямаш първо времето и второ и физическите сили да се откъснеш от тая мисъл. Не само времето, аз отделно, нали, че обичам този спорт, аз трябва да избирам. Аз не мога да правя двете неща едновременно. Никой не ме е вързал да не ходя по кафета, да не ходя по дискотеки, да не ходя по пороци и така нататък. Аз просто знам, че на другия ден няма да съм добре. Аз обичам това, което правя. Аз се вкарвам емоция, чувства в това, което правя. Аз като не мога, съм супер, още по-се смазвам психически, разбираш. А пък има такива моменти... Рядко не можеш. Да. Има такива моменти, в които си правиш всичко точно и отново не можеш. Още повече те натиска психически и се чудиш къде бъркаш, натискаш още повече. Това са такива дупки, които се наричат. Да, ние изпадаш дупка и трябва да излезеш от нея. Да, и тя се излиза с тренировка. Да. Там вече работиш на по-малки тежести, пък много повторения да мога... А пък тази дупка, нали, то така звучи малко, защото такъв период кратък, обаче много трудно се излиза от него, много продължително. Има хора, които дълго време стоят. Да, чувстваш се в такава ситуация безнадежна, разбираш се, но няма излизане от тази дупка. А пък ти даваш всичко от себе си, както той казва, даваш си живота тук вече. Нямаш много избори вече. На 20 години си примерно не си учил много в това време, защото си тренирал. Аз това казвам, защо? Чувам ли се между другото? Не знам дали си чувам. Знаеш какво видях, човек? Как ги разсъждавам аз нещата? Ние сме малко като деца. Точно така. Защо? Не казвам, че сме такова, че сме толкова чисти като тях, но сме наивни като тях. Защо? Защото един щангист, другите хора, докато се учат да правят далавери, докато се учат да правят пари, докато се учат да правят бизнеси, или даже да комуникират нормално или ненормално с другите, ние сме в залата. Да, ние пропускаме целия живот от момента, в който си се отдал на 100% на този спорт, до момента, в който се откажеш.
ти за тебе няма нищо друго, освен залата, спането, храненето, залата, спането, храненето. И ти пропускаш един период, който е период с жени, период с приятели, период с мръсници да видиш. Нали, то, житейски опит, житейски опит си пропускаш. Не е само да видиш някакви хора. Да, и ти после, когато вече се сблъскаш с това нещо. Забелязал съм много спортисти, които са, нали, остават спорта и после им става много трудно. Разбира се. Защото изведнъж, че хората, защото ние сме в една капсулована среда. Не сещаш, ние сме... Къщата на Big Brother, националния отбор. Да, къщата на Big Brother, точно. Ако се направи реалити с националния отбор, значи ние Big Brother ще правят такова, ние нищо. Това ще е тоталният хит. Ние сме едно затворено общество, наше си общество. Само едни и същи хора виждаш всеки ден, не излизаш от една сграда, разбираш ли? Защото на първия етаж ти е залата, на втория етаж ти е ресторанта, на третия етаж спиш. Това е. И така се въртиш етажите. Целогодишно. Само примерно сега ще си на Белмекен, другия път си на Варна, разбираш? Колкото да ти въобразят някакво разнообразие. Дали ще са бели стените или сини, няма никакво значение. Да, в смисъл ти пак си в лагерна обстановка и така. Но хората през това време, за това каза, много щангисти, или не само щангисти, дори спортисти се подвеждат и по лошата страна, точно защото те си мислят, че това откровение и тая мъжкарлащина, която имаме ние спортистите, нали? Имаме и другите хора. И другите хора, че са така. То няма нищо общо. Не се навън е пълно с хора, които са измамници, които гледат, особено както си ти звезда. Нали, смисъл сега в момента ти си единственият ни тежкотът, който е смислен, аз му казвам на това. Защото сега, каквото да си говорим, има някакви други там горе-долу добри момчета, но цялата федерация чака на теб да вземеш медал. Нали, смисъл, ако ти не вземеш титлата, аз не виждам, нали, смисъл, аз понеже разбирам от щанги, почти не виждам, нали, някакви реални шансове за злато. А ние, нали, това търсиме златните медали, както бяха едно време. Само, че както едно време никога няма как да се върне вече, но няма значение, поне да има някаква мотивация за другите да продължи поколението, да продължи традицията. Някаква приемственост на това, което беше. Да. Защото ние, нали знаеш как сме излизаме и взимаме всичките олимпийски злата без едно на една олимпиада и после ни казват, чупката няма да ги взимате. Да. И така нататък. Ние сме от най-навика спорта, но идеята каква ми е? Че ти оставаш тук, пък хората вече са там. И въобще много неща се вършиш. Нещо по-интересно да кажеш става в момента. Чакай, Файер, ще питаш ли нещо? Нещо за допинга. Ти нещо тръгна? Да заключим темата за допинга. Той пак ще има, ево тук на него. Той само вземе микрофон. Ако бърнаш нещо на това, не бърнаме хора. Да си говорим час. Ей те, как ще фана с tema? Той сега се сега на кафе на развлекателна такова. Да. Поли, ти сте най-оператор ли ме разкош? За допинг. Нико. Той е за допинга много. Запознат е много, да. Той е като мен, аз съм читанка. Той сутрин до вечер просто едно нещо, като те вълнува и като те интересува, се получава някак да стане. Нали? Абсолютно. Той чува ли се? Всички се чувам. Вас ме. Файер, с това невероятното кажи, бе. Кажи се. Ти те нещо чуе. Да, исках да довършим темата за твоето мнение за тези треньори, дето от ранна възраст. Не треньори, фитнес инструктори, което е много странно за мен. Фитнес инструктор. Я кажи как се става фитнес инструктор, моля да разкажеш. Фитнес инструктор. Да, как се става? Достатъчно и да имаш едни пари. Да направиш едно състезание, в което може да станеш в топ 5 в България, което не означава абсолютно нищо. И след това в един момент почва да се публикуват едни колъч онлайн постове, простоти. Че ти си някакъв невероятник. Какво се случва обаче? Значи той има собствената си подготовка, която му е дадена на него, за него, нали, по неговата генетика, по неговата подготовка. И тази програма и тази методика, която той е прилагал, правят грешката да прилагат на всички. Значи един е 70, 80, 90, 100 кг в един момент той
Просто това... Че даже имат и различна консистенция самите хора и това трябва да се съобрази, защото, нали знаеш, карал са 90 кг. Аз ще докарам един 90 кг, който в смисъл няма да прилича на Карлос. Да, смисъл... Голямата грешка, която допускат всички инструктори и дилъри защото не всички, които продават химия, са инструктори. И хората, които се занимават с тези неща, просто това го правят с един вид търговия. И то между другото за доста пари. Тях не ги интересува, че той е на 16 години, че в момента е в пика на производството си на собствен тестостерон, че той може да се развива още поне до 25 годишна възраст. И особено когато няма никакви професионални цели, в един момент по залите ги заребяват децата, те искат да изглеждат добре. В момента хора, които са били освободени цял живот от физкултура, е модерно ли са по залите да се правят селфита. И всичко това нещо се получава от алчност. Интернет също играе голяма роля. Това е велика дума, да знаеш. От алчност, тя не ги интересува, че това дете ще се увреди, че това дете утре... И другото, което е, много хора, които продават химия, не знаят как да възстановяват хормоните и органите на тия, които им продават това нещо. И оттам идват всичките недоразумения, защото той на 16, 17, 18 годишна възраст, когато се спре собственото производство след 4-5 инжекция, понеже с една инжекция, с една ампула ти се вкарваш около 10 пъти повече тестостерон, отколкото ти произвежда за 10 дена организма. Нормално. И в един момент ти като се спре собственото производство, на тебе ти не го спреш за винаги. Ти го спреш за 30-40 дена, тя химията държи около 30-35 дни. След това пак почваш собственото ти производство постепенно да се втига и се втига в един момент. Обаче през тия 30-40 дена ти, ако имаш полов контакт с някакво момиче и нещата не се получат точно така, както си мислил, ти се оплашиш. И взимаш още. Месец се възстановяваш, нещата се случват, обаче ти си вече оплашен и не искаш да пипнеш повече химията. Като химията не е създадена да убие човека, това са неща, това са лекарства, които помагат на хората да се възстановяват след разни работи, операции, интервенции и така нататък. Рак, примерно, но като всеки един препарат или лекарство, дори да изпиеш един блистер парацетамол и да предозираш, има странични ефекти, естествено. Затова трябва човек да се съобразява от кой се купува, да се съобразява, да има информация, да почете и хора, които не са компетентни на тема стероиди, просто трябва да са далеч от тях. Значи най-малко според мен, аз съм казал, в смисъл, казахте, аз няма да разбера вашия... Аз не му казвам спорт. Вашите занимания няма да ги разбера, но нека казвам едно, със сигурност на деца не, със сигурност на хора, които са подрастващи не. Ако ще взимаш химия, след твоята възраст даже, значи ако ще решили да взимате, това е за хора, които са минали 30 години. Даже и нагоре може. Това не е за хора, които са млади. Това са едни финални штрихи, самата химия на всичкият труд, който трябва да се положи предварително. И лъжат за дозировката, за това исках да поговорим. Лъжат за дозировката, за да може да си продадат химията по-бързо и да купи пак. Естествено, а пък да не говорим. Лъжат, Поли, взимаш, примерно, не ти трябва 150 мг тестостерон на ден. Това няма такава доза в природата. Ти ако произвеждаш 150 мг естествен тестостерон, ти ще си, не знам, гръцки бог, нещо такова. В хранителната добавка го правят. Да. Отзаря пише, че трябва да пиеш по-бързо да свърши, за да си купиш по-бързо пак. Естествено, да. С цел индустрия. Да, точно маркетинг. Но идеята е, че пак нали, смисъл, не се дава на деца на 17 годишни, още по-малко. Разбираш, искам да ти подчертая дебело. Да ти олекне. Да ти олекне, че няма да взимаш химия по още много години. Ясно е това. Докато те забравиш. Докато те забравиш, че няма да взимаш химия. Естествено, просто трябва да всичко да се изгради по натурален начин, вече финалните штрихи, когато вече запецни, ще виждаш, че вече няма, това е максимума на... Ама те никога не стигат този максимум. Те на втория месец на химия. На втория месец стигат максимума явно. Не, нищо не стига. На втория месец... Аз тренирам от 9 годишен максимум. Има една друга тема. 9 годишна, ти си вече... Колко си сам? 19? 10 години вече си в залата.
И не съм стигнал капацитета си максималния. Още не ти даже още не си завършил растежа си според това, което казвам. Няма как да не изглежда. Защо? Защото щангите са го изградили да изглежда по този начин. В смисъл, е това нещо. Щангите не са натоварващи, карал 19 години. Големия широкия трапец, всичко това нещо, рамената, това всичко се изгражда, това е тестостеронен белег. Ти няма как да стимулираш този тестостерон от 9 годишни, той дига щанги и да не изглежда по този начин. Не съм видял човек, който да не изглежда щангист, а който е истински щангист да не изглежда като него. Нали, в повече или в по-малки пропорции или силно така изглежда. Краката огромни, задник голям, а между другото да имаш голям задник не е лошо при мъжа. Ти си казал защо? Да, между другото, знаеш ли защо трябва да има... За тук малко минава по-попредела. Защо жените гледат дупетата на мъжете? Тук сега гледай, слушай сега. Само слушай внимателно. Ти знаеш ли? Много мъже си мислят, че чукането е това. А то е това. Ама за да го направиш, това трябва да имаш много силен задник, да можеш да си бутнеш. Да натискаш. Така. Виж ли? И по тази логика. Гледат дупетата, това между другото, преди много години, бил съм дете, колкото фирето, сигурно, 17 годишен, 16 годишен, една ронка ми го каза това. В смисъл, тя го каза съвсем неглижи, аз тогава си го тази пави, какви ги дрънка. И после в годините разбрах колко е права, нали? И колко като спреш клякането. Като спреш клякането. Абе, има разлика. Искаш, ама нищо не си. Големия задник. Експлодива си. Точно така. Големия задник бута и цялото полова сила е в задника, между другото. Всеки един спорт. Говориме бокс, борба, шорт-трек, футбол. Каквото се сетиш, особено бойните спорта, там се чатски много, силата е в газа. Не знаеш, че за да удариш силно трябва да имаш гъс. Ако ти имаш малък готелс, единствено, който имаше малък готелс, беше изключаят от това правило, Фьодор Миалев, той пъше големи крака, но гъза му беше малък. Но това сигурно е единствено... Той като цяло има много странна физика за файтър. Да. Между това ми е един от любимите. И на мене, и на мен също. Фьодор и Хабиб са ми двамата фаворити на мен. И Майк Тайсън за бокс. Но става въпрос, ако ти не тренираш задника си, ако твой гъс не е голям, не е мускулест, не е голям, защото голям гъс, но не мога да не е като кошница са. Не е свлеч, а ти ако имаш малък задник, в смисъл ти първото, което аз съм забелязал и това съм го чувал от други жени, че това са полово немощни мъже. В смисъл такъв, това са мъже, които нямат издържливост в креватната гимнастика, нямат силата. Това вече ти мога да кажеш. Там е центъра на тежестта. Центъра на тежестта, точно така, някой вика центъра на тежестта, а в японската култура се вика хара. Хара е една по-малка орпедия над пенис. Това е харата, оттам идва силата на тенисиста, като ударя сервис, идва в силата на копия фарляча, на паскача, на хората, които мятат диск, на тия, които бягат също така правят, че средата на тялото да ги води напред, тежестта им да ги бута напред. Те спринтьорите, между другото, са супер нацепени такива. Супер... Там се прави яко щанга. Да, там много щанга. Ти ли знаеш, че горе-долу дият колко тебе? Като мене не, ама може да се фарлачите може да се каже, че са на моите резултати. Такива хвърляне на диск, хвърляне на гюле. 100 метра такива. Аз на гюлето диск съм ял. Така е. Нищо. В смисъл не съм лекоатлет. Горе-долу ще сещаш. Сега ще научиш, нали са записал на есен? Да. Сега ще учат кое как. Спринтьорите са играчи физиките. Да. Ма не, то леката атлетика като цяло също е много хубав спорт. Ами не само хубав, за мен това е атракцията, супер атракцията и еманацията на това къде е човека. Да. Разбираш смисъл? Това да избягаш 100 метра за под 10 секунди. Това е брутално, знаеш? Да. Това е брутално. 10 секунди, нали знаеш колко са 10 секунди?
И то 100 метра е минус. Къде отиде? Горе-долу, ако се засети, защото някой говорят, аз викам горе-долу, викам това е като тия деца на драколите, викам 100 метра, викам както ги бяга, викам спринтьора, викам така тръгва и колата, викам. Много си го представиш. И он я гледа е така. Кристиано Роналдо има такива игри, които са бягаш с коли, да, смисъл, защото някой си вика, да е кълга с 100 метра, викам, сега викам, пусни, викам най-мощната си кола, викам, също искам това да виж, че първите 30 метра, викам, не мога да мине. Викам, не мога да минеш, викам, с тая мощна кола, 1000 и не знам си колко коня, викам, застани до един спринтьор, викам, 30 метра ти ги е за. Искам да те питам нещо по-интересно. Една тема, която е актуална с 19 годишните. Ти имаш ли в момента приятелка? Да. Браво. Какво ти е мнението? Аз това, знаеш каква тенденция забелязвам? Забелязвам тенденцията, че масово в момента млади хора на твоите години нямат сексуални контакти. Знаеш ли от това нещо? Не го знаех това нещо. В смисъл, надявам се, ти си нормален мъж си, как си трябва. Как си трябва. Нали, смисъл това с толкова. А знаеш ли, че в момента се забелязва, това между другото е пак във връзка с тестостеронните спортове, които са нашия, нали, дигането на тежести, борба, бокс, така нататък. В момента 17 годишните страдат от обездвижване, липса на хормони. И вредна храна. Това всичкото идва от вредна храна и липса на движение. Да. Според мен. И да ви кажа, че в смисъл такъв, ако искате да бъдете, нали, атлети, в по-интимните части, пак е тренировката ключа. Защото иначе не ставате. В смисъл, не стават. Значи мъж, който според мен, нали, малко или много не е ориентиран към някаква физическа активност и що годе да не яде само торти, нали, и на това да разчита, трябва да тренира. Диетични картофки. Да, имаше и тук и питаше едно мало момче и вика, кои бяха тия, вика, по-диетичните картофки. Голям въпрос. По-диетичните картофки, ще го взеква. И аз викам, няма диетични картофки, защото той е така много пълен и иска да посмъкна някоя кила и ми говоря, нали, за картофки и за пия. А пък последно разбрах, че бил да умре, той ял пица с картофи. Нали, смисъл на работа да се случи. Нещо за храненето. Кажи сега, защото по мое време се наблягаше, не знам на какво се набляга, но за храненето е нещо интересно, което мога да спомена, ще ми е интересно и на другите хора. На какво наблягаш ти най-много като... Месо? Ориз? Ориз. Много ям. Като цяло аз ям всичко. Знаеш, танги трябва да се яде и калории трябва да си набавяш. Яйца? Яйца 20 една сутринта. 20 яйца цели сутринта? Да, защото аз, нали ти казвам, аз примерно като тренировката ми от 9:30, аз в колко трябва да стана, че да си правя закуска това и аз направо си ги правя да си ги пия. Ама смисъл сурови или? Не. Сурови, да, сурови. Ако си намеря хубави пътпадъчи. Аз даже пътпадъчите обичам да си ям, а нямам това време да закусвам, защото аз пък обичам да си изпя. Примерно мина кантара, отивам да лягам. И аз си правя закуската в блендъра. В смисъл, слагам си цялата закуска в блендъра. Примерно някой, ако си слага бекон, това да си яде, всичко в блендъра, с кафето. И каквото е това е. След 10 минути съм се наял и отивам на тренировка. Мале. Това с 20 яйца си е бая тегаво да си яде. Смисъл, то трябва да ги освояваш. Аз не почвам, нали, с 20 яйца. Като, нали, ти се усещаш според организма ти, какво освояваш, какво не. Аз това говоря много често и аз, значи някой си мисля, че като ядат много и много ще освояват. То като всичко фърляш, ти като не можеш, ти като не правиш физическо натоварване голямо, какво освояваш, нищо не освояваш. Най-ми е смешно хора, които са влезнали от 2 месеца тренират и сега не ми се обиди нашия човек, ама фитнес. И първото, което е какво да ям, какво да таковам. Един ме пита един път, защото аз преди, поради независещи от мен обстоятелства, ми се налагаше да тренирам в фитнес. И ме пита, влиза едно младо момче, пак дихател някакъв. Аз съм бил на 24-5 години, той е бил на 17. И ме пита, какво да пия, аз викам, пий вода, бе. Твоята кожа, викам, пий вода, бе. Стига ме пита, викам, какво да пиеш, викам, що не ме пита, викам, как да направиш упражнение, що не ме пита, викам, как да дигаш. Един път не ме пита, нали, смисъл, как да си построиш тренировката, такива, що ме питаш какво да ядеш или какво да такова, какво да пиеш, викам, пий вода, викам и аз викам баница.
И това е голям плюс, ако успее да спре някой захарта от напитки. Да, тя е бая по-вредна от другите. Да. Примерно аз, защото нали сега все пак не съм извънземен и аз някой път почвам да се запуквам на коли и на такива неща и като ги спирам, това го замесвам с газирана вода. Като ми запие кола, содичката и то си е газирано. Такова пак нали не е същото, обаче заместваш. Значи това са двете напитки, които трябва да се пият само те, нищо друго. Ако е зиро? Зиро, те пак си имат някакви заместители, които пак ти запушват. Да, зиро, ако е тоник. Подсладител. Не, тоника, според мен също има захар тоник. Сега не съм го чел, тази тоника. Там има зиро тоника. Тоник с зиро захар. Затова питаме за зиро. Тя му е фенка и за това пита. Аз като цяло съм на мнение, че трябва да се пие само вода и че сода чиста. И аз съм. Мои хора ли? Не са мои хора, не са мои хора, тази вода най-ми харесва на мен, смисъл най-ги пие. Смисъл, ако искаш го изреди това. Няма да го изрежи, ще го изрежи. Михайло му харесва. Това, знаеш кой пиеш още така и много обича? Кой? Бобо, прости Велко. Велко пиеш точно така, Михайло, с това ще го запомня. Ние си пиеме и тази. Да, стъклената. Защото сме от София, бе. Бяхме като Велко, нали, оттам от него, аз съм наполовина от там. Аз съм наполовина от този край, от Асеновградския там. Да, ти ми каза, че дядо ти от залата на него кръстено. Да, аз съм с голяма история спортна. Да. А добре, нещо друго искам да ми разкажеш. Значи питахте за приятелка, имаш всичко действаш и така нататък. А семейство ли мисля ли си да имаш и кога? В такъв период, който съм състезателен, е много трудно да се създава семейство. В смисъл, ти не си при семейството си. Да. Какво семейство да правя? Си много млад още, минало ли ти е през главата? Минавало ми е, да, смисъл, аз съм на лагер постоянно, не излизам никъде, всеки те ми са минавали през главата, чуда се какво да си мисля, аз да си умувам. Да. Това е яко. Да. Някой ден и това ще ти дойде до главата, живи и здрави, но тогава трябва да стане точно това, което ти казах. Ти и други като тебе в службите. МВР, МЕО и другите силови ведомства. Да го знаят всички, че с пътя на спортистите там не е да ходят да стават зидаромазачи, олигофрени, гастарбайтери и разни други нерегламентирани професии, а точно тая има работа, държавата си свърши работата. Може да станат рекламни лица на нещо. Рекламни лица, ако си като него, той може да рекламира. А ти имаш и спонсори, между другото, ще те питам. Аз имам, само че отскоро, да ти кажа честно. Отскоро имам. И да, в смисъл, държавата по принцип за щангите специално не дава малко пари, обаче примерно, как се разхождат тия проблема? Как се разхождат тия проблема? Когато си добре, сега примерно се контузих и не ми създадоха условията, което е. В смисъл, аз хубаво съм взел пари, ма сега да си създавам условия, да ги дам тия пари, да си създам условия, за да продължа. Разбираш? Да. Примерно, защото те по принцип, нали, това може да го изрежеме, те си правиха сметка аз до нова година в залата да не вляза. Обаче аз на третия месец, 210 кг тласкане. Гледат ме какво става. При това на чисто и при вас всичките допинг проби на света. Значи оперираха ме, това няма го забравя никога, на петия ден крака ми гипсиран до тука. Догоре? Догоре гипсиран. Айде на проба. На един крак в тоалетната подпрял съм се така на една страна. Чудо. Мъка човек и то прясна рана долу, защото нали знаеш, то е рязано, това фаянса е като стана от леглото и тук почва да бъка кръвта на това. Да, то там още, че не може да... То много трудно се фиксира този глезен, нали, да решава. То си е инстинкт. Те ме бяха гипсирали до тук, обаче аз вече на 10-тия ден, защото гипсирам до тук се вече 10 дена, разбираш. То ме сърби тук и аз го отроших малко този гипс, че ме направо се побърках. Да, и го окърших го такова. Аз съм пред тия глупости, аз ето крак ми чупа, пак махнах на първия ден, което беше той брутално. Човек, аз се побърках, какво влезна тук, мухали влезна. Няма изяде, виги на вечерта в 2 часа не мога да спа от това. Дум, чуква. Късам в нощеска. Или карош. Да, какво правиш? Почеше се, лягам. Това е между другото, пак е спортен дух. Човек, който
не приема, че му има нещо и продължава. Да. Не приема живота, просто не приема. Аз ще показвам клипове. Значи в болницата, следващия ден след операцията, веднага ми докараха ластици, такова смисъл, правя си упражнения. В болницата не съм спирал да тренирам, за една секунда не съм спирал да тренирам. Това е много похвално. И ще ви кажа на всички, защото да тренираш по този начин толкова отделно, това се иска да имаш леки психически отклонения. Да, точно. Да, казвам го. Леко абсолютно, трябва да си мръдна от центъра. Казвам го абсолютно с най-хубави чувства, защото големите спортисти нямат нормално мислене като на редовия човек. Нямат го. Ние мислим по-различно, слагам и себе си, защото аз нямах възможност да се изява като Карлос по редица други причини, но нали, смисъл такъв спортистите, силовите спорт. Значи, за да правиш тия неща, които ние ги правим, нали, които правят боксерите, които правят борците, които правят ММА-ци, така и други силови спортове, трябва леко да си изчатка и други спортисти, не само силовите. Да, тук работата леко ти вече не си разсъждаваш по съвсем друг начин от нормалния човек. Както ти кажеш, някой път мислиш бързо и мислиш много напред. Значи ти ако не разсъждаваш по този начин, няма да станеш велик спортист. Да. Няма, аз съм видял, и това между другото съм го забелязал и при Галабин, примерно беше добър познат и приятел така и сме го разговаряли доста. И други, които бяха супер изявени като щангисти, и това го имаха всичките. Леко им бягаше центровката. Но беха перфектни атлети. Перфектни атлети. За мене, за техника исках да поговорим само малко да бъде. Моята техника. Не, ти пак си добре, смисъл такъв топ си. Но знаеш кой съм признал? Бая са потрудили, да ти кажа. Да, вижда се. Това е работа на личния му треньор. Техниката, нагласите му, които са, това е работа на личния му треньор. Това е нещо, което е много труд, много себеотдаване, много себеотричане, за да мога да налееш на едно момче акъл, нали, че трябва да тренира, че трябва да прави нещата еди как си. Особено когато е силен. Когато е силен и може още и той го осъзнава и почва с неговата техника. Точно ти се опитваш да му вградиш навици. Навици, които са ще го изведат по-напред. Да. Които за сега ще му по-трудно, но после ще дръпне повече. А той с грешната си техника сега иска примерно 20 кг отгоре да сложи, обаче вече за максималните гири, които са в момента, това въобще първо, че ще щупи, второ, че няма да съм на такива тежести. Да, защото аз, който признавам най-много, нали, казал съм за мен кой е най-техничният щангист, това е Николай Пешолов. Мисля, този човек е като автомат Калашников. Да, брутален е. Смисъл, това е най-техничният човек според мен, който съм виждал. Галабин ми е на второ място и така нататък. Имам някакви такива, междуто Марков и свърлячи. Те пък топ на изхвърлянето. Георги Марков и просто и Плана Марков. Има между другото много интересни атлети, за които ние говорим сега в момента. Вие може да не сте чували, да ги познат. Това са хора, които, ако някои от тях занимават и с треньорска дейност и в момента. Примерно брата Георги Марков. Това е грозното, примерно, защото те не бяха лоши щангисти, не са слаби резултати, а хората по принцип най-вероятно не ги знаят. Гледай сега ще кажа, що не ги знаят, защото в момента, ако излеземе с теб, сега сме в студентски град, излезнеме, сега горе-долу тебе те знаят, защото нали попрочел нещо вестник или видял... По-начесто е в момента. Да. Но хората имат кокоша памет и много бързо приключват със спомнянето. Да ти кажа, в момента, ако излезнем и питаме кой е Георги Марков, кой е Алан Цагаев. Къде са имена? Които са имена, хора, които са си дали живота много брутално в залата и са раздавали не по-малко от тебе. В никакъв случай. И са раздали на всичко, което са могли. Всичко, което са могли. И хората не ги знаят. Обаче, сега ти кажа от другата страна. Сега ще ми дойде любимия момент. Ако си един чеченец, една кука, една Емили, газонетката, знаеш колко повече ще знаят, Виж какво се дразна на нашето общество. Болно ни обществото. Вместо такива момчета, такива спортисти имените да са топ, да се знаят кои са, да са атлетите, да са примера. Да са примера на младите. На нас примера ни е един дегенерат Емили тротинетката. Знаеме кой е. Или някоя фолкаджика, която за пореден път се развежда и се взима с новия си прекалено
лъскав стар човек, за който се оженила. И това е нещо, което вълнува в момента обществото, но хора като Карлос остават тия, които са... малко изкривено виждането на обществото, да. А не трябва да бъде така. Искам, това е пак, укорявам тук всички медии, които дават... Те го правят това нещо и го правят напълно тенденциозно. Те са много неща, ама нали знаеш капка по капка язовир. Точно така, те го правят абсолютно тенденциозно, защото техните скандалите продават, а това, което е хубавото, хубавия пример остава в страни. И това нещо според мен се прави абсолютно тенденциозно. Разбираш, защото не искат фокуса да е върху хора като вас, които показват нещо градивно, че мога да направиш нещо невероятно за страната си. И не само. И тия хора трябва да останат в тъча, а да се покажат дегенерати и те да станат звезди. Защото в момента е пълно с дегенерати, които са взели за звезди. Точно така. И ще дойде един момент, повярвай ми, млади приятели, ще дойде един момент, в който това нещо се обърне. И защо? Защото това е като да натискаш една топка. Така взимаш една топка и я натискаш и в един момент се изпуска. И тя те удря в муцуната. Защо? Така, на този принцип, повярвай ми, действие обществото. Ще видиш, че в един момент, когато стигне най-ниската си точка, няма да има по-ниско от това. Да. И нещата ще се обърнат. И такива хора като тебе, и други спортисти, и други хора, които... аз не говоря само, ето ти, примерно, пак си арт. Хора на изкуството, истински хора на изкуството, които правят хубави телевизионни предавания, които правят хубави смислени неща, които да такова, ще дойдат и ще изместят тези боклуци. Виж, когато се обърне каруцата, освен че пътища много, пада и буклука от нея. Разбираш ли? Да. Тия буклуци ще изпаднат и повярваме, че един ден ще има много повече и мегдан за развитие за тебе и след спортната ти кариера и така. Аз и в момента смисъл имам някакви надежди, че нещата върват вече, като отдолу нагоре. Виждат се някакви подобрения. Но това не става въпрос за днеска и за утре само сме така. Това трябва да стане... Искам да кажа на всички, до които ще стигне видеото, бъдете като Карлос. Бъдете като него, питайте се. Няма да станете олимпийски шампиони, няма да станете световни шампиони, няма да станете световни рекордьори. Опитайте се обаче да имате неговата дисциплина, неговата борбеност за живота си, всеки един, кой каквото прави, кой каквото умее и каквато му е професията, да бъде по-добър в това, което прави. Както аз се опитвам като треньор да ставам по-добър, да научавам още, да ставам по-смислен като човек, който се занимава с силова подготовка, не само на щангист. Аз даже и с щангист ти си първи човек, който влиза. Между другото, знаеш ли кога ми настана много болно? Аз съм, знаеш в София колко зали има по вдигане на тежести? Клубни знам за 2. За 2 даже май една тая празна, няма никой да тренира в нея. Аз направих тук, както виждаш, че има условия за вдигане на тежести. Да. В смисъл, трябва да се вземат щанги и така нататък. Това е работа на федерацията. Знаеш ли, че нито Неделчо Колев, нито Ариф Маджид, нито някой, те знаят много добре кой съм. В смисъл, знаят, че съм занимал. Знаят, че имам зала. Повярвай ми, не да не знаят. Нито един от тези хора не дойде, даже да я види. Даже е така да каже, путка май направо си верно и щанги зала. В смисъл, ти сила, що да направи фитнес. Защото обичам щангите. Казвам нещо за всички, които гледат видеото, да знаят какво е Карлос Насар. Карлос Насар е феномен. Защо е феномен? На 16 години? 208 кг на състезание. Точно така. Значи искам... 206, извинявам се. Няма значение, то от 200 нататък всичко, на 17, всичко е трудно. 208. На 17, 208. Да. Ти ако така продължаваш до 30 години, не мога да спреме. Идеята каква ми е? Да обясня на всички, които нямат представа от сил спорт, нямат представа дори от спорт, обяснявам. Той е феномен, той е нещо, Карлос Насар ще се повтори след 50 години евентуално. Евентуално, ако го намерят, да е този спорт да е пак. Това е положението, това е реалната ситуация. Карлос Насар е това, а от нас зависи и от всички, които са управляващи също, които ще стигне това нещо, да го подкрепят, да върви напред, защото това момче е единственото момче, което разчитаме да вземе медали на Олимпиадата. Друг, повярвайте ми, ето сега позволявам си да се правя на пророк, мога да бъркам, мога да не бъркам, но ще го направя, ще го кажа. Според мен е единственият човек, който има шанс за медал, от бронз нагоре, говориме, това е Карлос Насар. Няма да казвам нищо по-нататък.
но единственият човек, който има шанс на тази олимпиада, е той от мъжете. Значи това, което виждаме, за съжаление, в момента тенденцията е това, което си говорихме по-рано, е, че в момента момченцата нямат тестостерон, не се занимават с тестостеронни спортове, каквито са силовите, и в момента жените взимат превеста. В момента ние виждаме буркини, боксерки, щангистки, айде по-малко, но пак силовите спортове. Сега виждам в момента, аз имам много сериозно мнение тук по това. Виждам кросфитърки и виждам бодибилдери, които изглеждат покъртително. Нали, айде, по този въпрос с жените с тези спортове, значи това мога да го изрежа, защото мога да ми се обидят малко. Значи, аз им казах, че са бил отбор момчета отдавна, бе, не бой се. Не за момчета. Значи, защо се взимат толкова женски медали в тези спортове? Защото... Виж, знаеш какво е приятел? Приятел да ти каже истината. А я кажи ти, ела тук. Ела при нас, седни да. Я кажи там за културизма, искам да те питам нещо специално. Я кажи, какво ти е мнението за сегашните инфлуенсъри в културизма, така по-младите? Айде, старите, те са малко по-обрани и по-си знаят за какво става въпрос. Повечето инфлуенсъри, според мен, които парадират, че се занимават с такива неща, в смисъл имаш предвид за културистите? Да. Повечето... които занимават с бодибилдинг, с фитнес хранене и така нататък. А някои от тях си позволяват и да говорят на теми житейски. Те нямат толкова добри постижения, нямат толкова познания като знания в това нещо. Те го използват повече като публично да са, нали, за известност. А хората, които наистина разбират от това нещо и хората, които се състезават активно и които те нямат време просто за такива неща. И не го правят просто. Правят го хората, които голяма част от тях не разбират от това нещо, разбират от снимки, от постове, от светлината да застане за снимка, къде да изцепят. Да изглежда по-изцепен. Те имат други познания. Те са фотографии. Да, са фотографии. Има работа. Те са си поети. Ясно. Това е моето мнение, нали? Това е моите наблюдения. Добре, едно време културистите, аз както си спомням, защото аз познавам и други културисти, имаха два периода, в смисъл един в който качват килограми, другия в който основен председател. Така. В момента, доколкото знам, битува едно да си винаги чист, да си винаги на някакъв процент ниски подкожни мазнини. Какво ти е мнението за това? За мен това е абсолютно чисто индивидуално. Защото някои хора, които са в основен период и които покачват мускулна маса и естествено там се ползват бални препарати, храната е друга, методиката на трениране е друга. Има хора с генетика, които се върват чисти и се върват с ниски подкожни мазнини. Дори до предсъстезателен период тия хора се върват на бални препарати и просто променят леко храната и методиката на тренировка. Но организмът е предразположен, когато взимат бални препарати, да задържат те, с които подкожната им мазнина върви тънка на бални препарати, просто генетично те са предразположени да не задържат вода. Добре, какво става с организма? Какво става с организма, като дълго време го остигне? В смисъл, питам те, какво става с организма, когато дълго време, да кажем една година, ти го държиш на 3% подкожни мазнини, да кажем? Естествено, това за мен е нездравословно. Нездравословно от гледна точка на това, че... Защото има такива хора, нали знаеш? Има такива хора. Те за да поддържат така ниска подкожна мазнина, това означава, че са много дълго време на диета, изхабяват се организмите. Какво може да стане вследствие на това нещо? Просто изпляскваш в един момент. Дай, разясни. Изпляскваш, спираш да мислиш, влизаш в някакъв филм, в който когато ти се тренираш по този начин, мислиш по този начин, в крайна сметка ти ставаш негоден за семейството си. Защото ти трябва да си наспан, ти трябва да си наяден, ти трябва да си натрениран. Това нещо, примерно семейството ти може да го издържи 3-4 месеца, 2 пъти по 3-4 месеца, 3 пъти по 3-4 месеца, но в един момент това, когато го превърнеш в начин на живот и влизаш в филма, че когато не са съгласни семейството с тебе с това нещо, че просто тия хора не са спътниците в живота и много често се сменят партньорите точно поради тази причина. Защото те не ги подкрепят, а те си мислят, че това е правилното. Нещо друго да те питам за либидото.
Да. Нещо интересно да разкажем. Карлос разбрахме, че ребилто му е топ. Да, това го чухме. Няма как да не е, той човек яде яйца. Но, идеята каква ми? Искам да те питам тебе нещо. Значи, има много културисти, които имат знаеш, че с еректилна дисфункция. Ти като си имал такъв опит, имал ли си такова нещо? Аз специално съм нямал такива проблеми, поради простата причина доста време съм отделил не толкова да знам човек как да го назовам, отколкото как да го изчистя, да го възстановя след или как да го предпазиш? Как да го предпазя и как да му изравна правилно хормоналните тестостеронови нива. Защото и нещо друго, което хората не знаят. Тестостероните нива не се влияят само от това да взимаш препарати, а как живееш и какво се храниш и как спиш. Какво се храниш, какво спиш и когато ги спреш нещата, какво правиш? Да. Дали правиш физически натоварвания, дали приемаш билки и медикаменти за възстановяване на хормоните и дали просто спираш и влизаш по дискотеките и се мислиш, че си номер едно. Още под влияние на препаратите. Под влияние на препаратите. Си викаш, защото те тия хормони, разясняваме това са хормони, които ти дадат страшна увереност и много така те дигат на едно ниво, деци на поведение, на мислене на всичко. Да, смисъл страха вече е забравен, ти си безсмъртен. Аз самия, аз имам 2 стимулации през живота си като професионален щангист и да си спомням, че при едната имах страхотната идея да блъсна един трамвай. Смисъл, просто се чувстваш се едно си като танк, жив. Пак аз бях с лично тегло 150 кг, представи колко ми е било къл. Добре, че не съм го направил. Това с лебедито е много важно, защото в един момент, когато са ти много високи тестостероновите нива и в един момент спреш всичкото това нещо и не знаеш как да ги изравниш постепенно, за да ги няма тия паузи и да го ползваш само за пикане. Когато се случи това нещо, ти след 30-40 дена пак се възстановяваш, обаче ти се плашиш като човек, който не разбира и забравяш повече за химията. В смисъл повече не искаш да пипаш такива работи. И е много важно как се излиза, всичко да стане постепенно, има си медикаменти, има си билки, има си начини и много важно искам да подчертая, по време на възстановяването е много важно да не спираш да се натоварваш физически и да не спираш да правиш кардио. Това го знам, че защото всички са плюят срещу кардиото, браво, не мога бъде. Не знам, що в момента всички инфлуенсъри модерни викат, не правете кардио, ще загубите мускулна маса, ще умрете. Защото трябва да знам докъде е стигнала дегенеративните процеси, бе. Това е една голяма глупост, която всички културисти, които са много наясно с нещата, я знаят, че когато си в основен покачващ период и предсъстезателен, кардиото просто никога не се спира. Това е част от метаболизма. Изпотяването. Понеже двамата дадахте, имате различен житейски път доста пред това. Карлос ти каза, че не си излизал от залата 10 години подред, съответно това е имало своята цена, своите успехи, нали? Ти също от друга страна, Александър сам аз между другото не са приятно ми е, да. Жечко пък от друга страна каза, че има по-различен опит, по-различни спортове, бил е част от фитнес индустрията. Къде се намира златната среда? Аз ще използвам себе си като личен пример. Дойдох при бат Цецо преди близо седмица, имам 5 тренировки и му казах, и това е самата истина, че идвам тук, за да ме науча да дигам щанги, понеже той е вещ в областта. Дали аз съм дали не, това е друг, дали имам и аз психическите отклонения малко или много, това си е друга тема. Но идеята ми е, къде така можем да стигнем златната среда по отношение на хранене и на спорт, за да бъдем за здраве и за дълголетие, както се казва? Значи мога да ти отговоря много точно на този въпрос. Аз съм много за хората, които не спазват диета, а тренират. И съм много против хората, които пазят диета, а не тренират, а това го правят масово. Хората с наднормено тегло. Това е за мен правилен отговор. Първо е физическата активност, после вече, ако си професионалист, вече тогава навлизаш в темата тънкости. Темата диети. Ако вече ще правиш някакви невероятни неща, разбираш, но преди това, значи да си нормален човек,
Сега никой ти казва, значи трябва да има култура на хранене. Ама културата на хранене значи да изядеш по 2 торти на ден. Това не е нормално. Вече хранителни навици, да. Да, това вече е друго. Но самия режим трябва да бъде съвсем обран, нали? Да не е нещо, кое знае какво, да хапваш от всичко по-малко и да си тренираш. От това по-здраво няма. Точно така. А всичките ти, дето изпадат в някакви полунесвестни състояния там. Сол да не слага, това да не слага. Това е супер полезно, особено това е пустя за организма. Ти няма как да възстановиш, ако нямаш сол в организма си. Специално си запазвам с Жечко, ще имаме отделно, ще го взема, защото ме кефи и искам да говоря на тия теми. Как да се оттава, съм спирал сол за 6-7 дена, вие си нямате на представа за какво става. Да, отдърваш си теля. И изсъхваш, ставаш. Караш сол, какво се случва? Направо ти ще ти гръмна. Както си разсъблечен и вънка е 30 градуса, примерно, почва да слагаш горнища и работи, то се получава някакъв процес, в който ти става студено и ти се променят нещата, като поне при мен. Това ти се качва ти си кортизол, защото се чуди организма ти какво. Чуди се какво се става, да. И солта оттам е това изтиване. Това спиране на солта, да не солиш, защото задържало вода и такива работи. Да, глупости на проблемата. Това мисля, че тези сега няколко минути, които изказахте мнение, мисля, че ще бъдат много с голямо послание, понеже не се чуват често. Общо взето всичко, което се чува е, както споменахте преди малко, алчност, пари, индустрия общо взето. Да, абсолютна пълен бизнес модел, без... Много е тук до нас точно е бизнес модел. Да, пълен игнор на човешките норми и граници общо взето. Добре дошъл си при мен и искам да ти направя една татуировка. Благодаря за което, с удоволствие. Както знаете вече, харесва много. С Жечо имаме специални за татуировките работи. Той човек е като Лувъра. Това е като картинна галерия. Добре, Карлос, много ти благодаря за това. Аз също благодаря, беше много приятно. Всичко хубаво ти пожелавам и всичко хубаво да предстои за тебе. Да сме приключили. Всичко добро, благодаря на всички, които ни следват в YouTube и в другите социални мрежи. Бъдете здрави!